опит, в който ще разгледаме влиянието на температурата върху ферментацията. За целта разполагаме с суха мая, 2 пакета, с захар, студена и топла вода, около 30 градуса, 2 бутилки надписани с 1 и 2 по 500 мл, балони за измерването на отделения газ, термометър, с който да измерим температурата на горещата вода, което вече сме направили, мерителни цилиндри, фуния, с която да изсипаме водата и маята, и маркер за надписване на пробите. Започваме като поставяме едното пакетче мая в бутилка номер 1. За целта използваме ножици, за да отворим пакетчето. След това прибавяме 2 супени лъжици захар, като за целта използвахме една, тъй като добавихме повече количество в нея. Тук прибавяме 200 мл студена вода от чешмата към сместа с маята и захарта. Тук взимаме и разклащаме добре, за да може захарта да се разтвори, маята да се активира и да се получи контакт между двете. Сега внимателно взимаме и поставяме балона, в който ще се отдели газа. Процесът тук е същия. Поставяме пакетчето мая вътре в бутилка номер 2 и след това добавяме 2 супени лъжици захар. Разликата тук е, че добавихме топла вода, която предварително измерихме с термометър, който отчете температура 30 градуса. Отново взимаме, разклащаме внимателно и поставяме балона, в който ще се отдели газа. Във втора задача ще проследим влиянието на концентрацията на захарта върху ферментацията. Първата стъпка е да надпишем бутилките с цифри 3 и 4. В бутилка номер 3 слагаме едно пакетче мая и една лъжица захар, а в бутилка номер 4 поставяме едно пакетче мая и 3 лъжици захар. Наливаме в двете бутилки еднакво количество топла вода, около 30 градуса, и добре ги разбъркваме. След това поставяме балон върху всяка от бутилките, а сега трябва да изчакаме 20 минути, за да наблюдаваме резултати. 20 minutes later. Установихме, че температурата е катализатор. Студената вода в бутилка 1 държи дрожжите в латентно или сънно състояние, докато оптималната температура в бутилка 2 ги активира. Изводът, който установихме тук, е, че колкото по-висока е концентрацията на субстрата, в този случай захарта, толкова повече енергия се осигурява на дрожжите, което води до отделянето на повече въглероден диоксид.